Кой извън 8 часа е бил майките? Очакванията ви за двубоя срещу Локомотив Пловдив? Нашия отбор отива да играе футбол и да победи. Знаем, че Локомотив е сериозен отбор, който се представя през това първенство добре. Не случайно има тези точки и са на това место в класирането, но ще бъде наистинско дерби между два отбора, които ще искат победата. Изправяте се и срещу цифрите. До сега Черно море няма в историята си победа там. Аз съм казал, че такива негативни серии или, както го нарека, тази статистика, която Черно море не е спечелил 65 години, все някога трябва да дойде края. Надявам се да бъде сега. Ще бъде трудно, не си правим илюзии. Надявам се и футболистите така да подходят максимално отговорно и да няма тези спадове, които не искам да ги виждам, когато играем навънка и когато играем вкъщи. Кадровите проблеми какви са на отбора? Кадровите проблеми са Божилов и Станчев, другите футболисти са здрави и са на разположение. Аз мисля, че Божилов може би до края на месеца трябва да почне да тренира. Станчев вече при него ще гледаме състоянието, но като цяло хубавото е, че Георги Илиев, а и Дани Младенов вече са на линия и може да ги ползват. Успех.